последната година трудовите ни навици и служебното място се промениха драстично. Да работиш от дома си или дори от друг град вече е нормално. Ако все още ви се налага всеки ден да ходите в офиса, а си мечтаете да сте по-мобилни, останете с Натисния в едно и мен Никича и днес ще ви покажем как онлайн да си намерите работа, която да вършите от вкъщи, не само през следващите няколко месеца, а за постоянно. Помните ли кога за последен път използвахте фразата «отивам на работа»? Преди година това се свързваше с приготвяне, излизане и пътуване до офиса. Днес за много хора да отидат на работа означава просто да се преместят от леглото на бюрото. Или дори да отворят лаптопа на масата за закуска. Тенденцията за дистанционна работа вече беше набрала скорост в някои сектори, но доскоро не беше чак толкова популярна. Покрай пандемията много от секторите трябваше да се адаптират. Но традиционно този сектор, който най-лесно му беше да се адаптира, тъй като и преди това голяма част от сектора работеше дистанционно, е IT сектора. Тенденциите, според мен, дистанционната работа тепърва ще се засилва като практика. В момента заради пандемията огромна част от компаниите минаха на дистанционна работа или така наречената fully remote работа. Вярвам, че това нещо дори след края на пандемията ще се запази до голяма степен като възможност за служителите и говори се за хибриден модел, т.е. компанията ще да си има и офис, и възможност за работа от дистанция и както му е удобно, тъй като в последно време хора, които работят дистанционно, всъщност почват да преоткриват офиса и обратното. Ако ви се налага да работите от дистанция, добрите умения за организация на времето ще ви бъдат много полезни. Трудно е, когато шефа го няма, за да ви даде задачи и срокове, да подредите приоритетите си за деня. Затова е добре да започнете да използвате софтуерни инструменти и приложения, които ще ви улеснят. Има приложения, които и софтуерни продукти, които са задължителни за да познаваме, за да може да работим ефективно дистанционна работа. Стандартни платформи като за онлайн комуникация като Zoom или Google Hangouts, които са имат поне безплатни версии, които ние лично използваме безплатните версии. Разни платформи за комуникация като Slack или Discord, които са като онлайн чатове с канали, напълнената на едновремешната Мирка. Има отделно разни project management системи, които са онлайн базирани, като Trello или Jira. Може би е добре да си вземем чисто като хардуер, да ни добър микрофон, добра камера. Но вече в днешно време повечето лаптопи или телефони имат вградени такива. Да работят откъдето си поискат, от дома, от кафене или от плажа, беше мечта за доста хора. През последната година много фирми свикнаха с това, че служителите им могат да си вършат задачите и без да са в офиса. Ако сте в компания, която ви задължава да ходите на определено място всеки ден, може би сте се замисляли да си намерите дистанционна работа и преди. А днес това е по-лесно от всякога. Когато търсим дистанционна работа, добре е да знаем, че разликата не е някаква съществена. Почти същите принципи важат както и при нормално търсене. Вече забелязваме, че в традиционните платформи за работа все повече и повече компании пускат ремоут позиции, така да речем, дистанционни позиции. Ключово нещо би било да подчертаем опита ни в кандидатурата CV-то, да подчертаем опита ни, ако сме работили като дистанционно за други проекти или компании, тъй като има специфики в самата работа, после като човек работи и ако имаш опит без да си виждал екипа си наживо, определено би било плюс. Къде обаче можем да си намерим дистанционна работа? Когато отворя популярните сайтове с обяви, ми се струва, че не са се променили особено. Рядко се упоменава дали работата изисква задължително присъствие в офис. Има и предложения, за които е видно, че са необходими редовни срещи с шефа и колегите наживо. Ако искате да си спестите време и усилия, по-добре се насочете към платформи, които дават възможност да търсите конкретно дистанционна работа. Със сигурност са над 100 такъв тип платформи, които има добри възможности. Аз съм подбрал за представянето 3. Една българска, която е Noble Hire, и две международни, които са. Едната се казва WeWork Remotely, а другата се казва Remote.io. Започвам с Noble Hire.io. Най-лесно просто пишете
в сърча Remote, натискате Enter и директно ви филтрира всички възможности, които са, имат възможност за дистанционна работа. Така, тук вече сме отворили обява, която ни е допаднала. Може да видим информация за самия проект и по-голям детайл върху какво точно ще работим, дали работата е на пълно работно време, дали може дистанционно да се работи. Тук, нали, такъв филтър дадохме още в началото, така че всички обяви в момента са дистанционни. Колко голям екип, в който ще работим, къде се намира офиса, в крайна сметка, ако решим да отидем някой път до офиса, диапазона на заплатата, който да очаквате. И вече влизаме вече в кои са основните изисквания за позицията, основните задължения, които ще има човека. Така, тук вече са какви са допълнителните ползи за, нали, в самата компания. Допълнително здравно осигуряване има тук, спортна карта, допълнително платена отпуска още 5 дни отгоре на стандартните 20, бонуси на на всеки 3 месеца, предполагам на база резултати. Всяка от онлайн платформите за търсене на работа позволява да качите информация за себе си и да кандидатствате без да излизате от сайта. Тази услуга е изцяло безплатна за кандидатите. Това правило важи и за българските платформи, и за онези, които помагат да си намерите работа в компании с офиси по цял свят. Да видим как става кандидатстването. И да кажем, окей, харесва ни тази позиция, искаме да кандидатстваме, като има тук опция и да препоръчам някого и съответно да вземем паричен бонус, ако човека го наемат. В момента ние избираме опцията за да кандидатстваме. Слагаме тук, в момента за целта слагам LinkedIn профила ми. Може най-добрият вариант е да прекачите и CV. От тук вече следващата стъпка е какво точно търсите като работа. Точно започна, нали, какъв е статуса на търсенето ви. Напишем, че си търсим активно в момента. И каква роля търсите? Да кажем, търсим маркетинг и PR, примерно. Даваме. Следващата стъпка е какво ни е нивото. Къде всъщност ни е, къде ни е опита? Казваме маркетинг и PR. Казваме средно ниво. Следващата стъпка е да кажем каква култура на работа предпочитаме, като тук пак слагаме тежест на нещата, които повече държим и на които по-малко държим. И вече последната стъпка е да оценим управлението на самата компания, какво търсим да бъде. Тук е, че взима форма на менторство, не някой да ни хока, да, това е важно за нас. И последната стъпка е кратка мотивация, да кажем, нали, защо искаме да работим в тази компания, каква е точно причината да искаме да работим именно в тяхната компания и да видим, че, нали, не сме кандидатствали на 30 места, където ни се обадят, човека конкретно там иска да работи. И последното нещо, което питате, кога всъщност може да започнете работа, ако ви предложат оферта. Освен платформите, насочени само към българи, има и такива, в които ще намерите обяви на компании от цял свят. Техните екипи също са международни. Можете да кандидатствате за място, което ви допадне и да се окаже, че всички ваши колеги ще бъдат от различни държави. Следващата платформа, към която ще преминем, е WeWork Remotely. Това е международна платформа. Много големи компании работят с нея. И това е обявата, която отговаря на изискванията, които сме дали в предварителните филтри, които въведохме. И тук пише, ако сте, нали, заинтересовани от работа, пратете резюмето си или CV, също синоними се използват, на този имейл. И в заглавието на имейла слагате този текст. Не така са написали като инструкции за кандидатстване и че заплатата се, след това нещо се договаря. Като цъкнем на кандидатството за тази позиция, директно ни отваря имейла, където тук трябва да си прикачим CV-то, да, в общи линии, и да сложим, нали, този subject, това заглавие, което пише в
в позицията, така че да знаят за какво точно кандидатстваме. Освен това имат готини ресурси, които са качени в сайта им, от типа кои са топ 100 ремоут компаниите, как да правиш ресурси за работа от разстояние, какво би ни било полезно, какви са трендовете в ремоут работата. Имат готин набор от ресурси. Международните сайтове за намиране на дистанционна работа предлагат повече възможности от българските. Добре обаче да имате предвид, че в тях и конкуренцията е по-голяма. За една позиция се състезавате с множество кандидати от цял свят. Компаниите, които търсят хора в тези платформи, също са с високи очаквания и обикновено се нуждаят от специалисти с ниво над средното. Това е последната платформа, която съм подбрал. Remote.io се казва. Пак отново с изцяло международни позиции, всичките са дистанционни. Отново фокус е IT работа и позиции в IT индустрията. Решаваме, че тази обява ни харесва. Имаме отново информация за самата позиция, какви са изискванията, какво предлага компанията, какви са технологичните изисквания за самата позиция. Въвеждаме си двете имена, локацията, имейла, телефонния номер, прекачаме си CV-то, като може само с drag and drop да го сложим вътре. По желание наше слагаме, пишем и cover letter, което е всъщност мотивационното писмо. Има ти още една част в менюто, която се казва Magazine и име нещо като блог или списанието, те така си го кръстили, готино, хитър начин. Можете и да търсите различни полезни статии и тук имат въобще ли неща, които са полезни за хора, които работят дистанционно. 8 често срещани грешки за работа в екипи и как да ги поправим. Защо 2021 година може да бъде страхотна година, за да си намерим отдалечена работа или дистанционна работа. Ако работата в офис ви омръзнала, не е трудно да я смените с дистанционна. Това ще ви даде възможност да работите вкъщи, а някой ден дори да се преместите в друга държава, без да се налага да напускате. До тогава може да следите Натисния F1 всеки делничен ден в 17 и в 0.30 по БНТ2. А от всяка точка на света можете да ни гледате онлайн на сайта на БНТ и в нашата Facebook страница. До скоро!